Общинския съвет по нелюбище. Което предлагам да премине при следния дневен ред. Първа точка от дневния ред е приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за отглеждане на животни, птици и устройване на пчелини на територията на община Панайюрище. Втора точка е приемане на програма за овладяване на популацията на безстопанствените кучета на територията на община Панайюрище 2021-2023 година. Трета точка е актуализация на капиталовата програма на община Панайюрище за 2021 година. Четвърта точка е одобряване на подробен устройствен план КУП, план за регулация и застрояване на Венета Петрова Архангелова и Кънчо Стефанов Индьов. Пета точка е включени и разпореждане, точки се разпореждане на общинско имущество. Първата от тях е продажба на поземлен имот с идентификатор 55305.501.3122 с площ 369 квадратни метра, включително изградената в имота едноетажна сграда с идентификатор 55305.501.3122.1 с застроена площ 66 квадратни метра, находящи се на улица 5 Комаршев, номер 18, град Панайюрище. Втора точка – отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на медицински кабинет в сградата на здравна служба село Оборище на Бяла змия тире. Една дълга абревиатура, която виждате, е ООД на доктор Николай Диянов Еничев. Трета точка – отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на медицински кабинет на първия етаж в сградата на поликлиниката на доктора Делина Димитрова, ЕООД. Четвърта точка – отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на първия етаж в сградата на бившата стоматологична поликлиника на едноличен търговец доктор Динка Георгиева. Пета точка – отдаване, Герова, извинявам се, отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на първия етаж в сградата на поликлиниката на едноличен търговец доктор Панчо Бутовски. Шеста точка – отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на втория етаж в сградата на поликлиниката на едноличен търговец доктор Денка Кацарова. Седма точка – отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на втория етаж в сградата на поликлиниката на Озунов издружение. Осма точка – отдаване под наем на търговска площ в търговската част на градския универсален магазин град Панайюрище чрез публичен търг с явно наддаване. Девета точка – отдаване под наем на едноетажна масивна сграда село Поибране чрез публичен търг с явно наддаване. Десета точка – отказ да се изкупи двуетажна еднофамилна вилна сграда с застроена площ 68 квадратни метра с идентификатор 59375.501.95.1 и едноетажна постройка, работилница с застроена площ 28 квадратни метра с идентификатор 59375.501.95.3, находящи се в общински поземлен имот с идентификатор 59375.501.95 с адрес на имота област Пазарджик, община Панайюрище, село Панайюрски колони, улица Вергил Димов, от собствениците на сградите Румен Петров Багалев, Анна Руменова Багалева, Руменов Багалев и Ралица Георгиева Цветкова. 11-та точка – застраховане на имот част на общинска собственост за 2021 година. 12-та точка – приемане на годишен план за паша в стопанската 2021-2022 година, определяне на пасищата, мерите и ливадите за общо и индивидуално ползване, определяне на наемни цени на декар за индивидуално ползване на мерите, пасищата и ливадите, собственост на община Панайюрище за стопанската 2021 година. И в точка разни колеги ще бъде направена презентация за бъдещия паметник на Васил Левски. Виждате нещата, които ще се коментират и ще бъдат представени. Колеги, не съм активирал дневния ред, след малко го активираме.
Виждате ли го обаче? Има ли коментари по дневния ред, така и четения дневен ред? Не виждам. Подлагам на гласуване, така и четения дневен ред. Процедура на гласуване сме, колеги. За 19, против 20 с госпожа Богоева. Кой друг? И госпожа Чамова. 21 за, против въздържали се няма. Дневният ред е приет в този вид. Колеги, преминаваме към първа точка от дневния ред, която е приемане на наредба за изменение и допълнение на наредба за отглеждане на животни, птици и устройване на пчелини на територията на община Панайотище. Ще ни запознае. Заповядайте, госпожо. Пешева. Уважаеми господин Калиянов, уважаеми господин Белишки, уважаеми госпожи и господа общински съветници. Към настоящия момент община Панайотище има действаща наредба за отглеждане на животни, птици и устройване на пчелини на територията на община Панайотище, в която са регламентирани редът, начина и условията за отглеждане на животни компаньони, селско-стопански животни и птици за лични нужди в обекти на физически лица в урбанизираната територия на община Панайотище. С изготвения проект на наредбата наредба за изменение и допълнение на наредбата за отглеждане на животни, птици и устройване на пчелини на територията на община Панайотище се цели синхронизиране на разпоредбите на местната наредба с действащата нормативна уредба от по-висша степен, както и внасяне на допълнителна яснота в някои от текстовете. Измененията и допълненията са необходими с оглед регламентиране на регулираните от наредбата на обществени отношения, доколкото дейността на отглеждане на животни е широко разпространена и може да има голямо отражение върху околната среда, така и върху качеството на живот на населението на общината. С предложения проект на местния нормативен акт се създават условия за регламентиране на реда, начина и условията за отглеждане на животни, компаньони на селско-стопански животни, при спазване на правилата и нормите за устройство на територия и на санитарно-хигиенните изисквания. Регламентиране на правилата и задълженията на собствениците за допустимия брой животни компаньони и селско-стопански животни, които следва да се отглеждат в строителните граници на населените места на територията на община Панайотище. Разпоредбите на наредбата отговарят в пълна степен на изискванията, принципите и целите на действащото законодателство. В съответствие с изискванията на член 26, алинея 2 от Закона за нормативните актове, изготвеният проект е публикуван на интернет страницата на община Панайотище за провеждане на обществена консултация, като за периода на 30-дневния период няма постъпили писмени предложения или становища по проекта. Предвид гореизложеното и на основание член 21, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, във връзка с член 133, алинея 1 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност, предлагам Общински съвет Панайотище да приеме наредба за изменение и допълнение на наредбата за отглеждане на животни и птици и отстройване на пчели на територията на община Панайотище, съгласно приложения проект на решение. Благодаря ви. Становище на Постоянната комисия екология и туризъм, госпожо Богоева, заповядайте. Постоянната комисия разгледа направеното предложение за изменения. Присъстваше госпожа Пешева, която даде разяснения за промените и да обясни мотивите. Комисията прие с 5 за, обективно гласуване. Благодаря ви. Други изказвания, колеги, по отношение на проекта за решение и самата наредба? Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. За по електронната система, госпожа Чамова гласува ръчно, има проблем технически, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет, съответно наредбата. Благодаря ви, преминаваме към втората точка от дневния ред, която касае приемане на програма за овладяване на популацията на безстопанствените кучета. Заповядайте на територията на община Панайотище за 2021-2025 година. Уважаеми господин Калиянов, уважаеми господин Белишки, уважаеми дами и господа общински съветници.
съветници, общинската програма за оплодяване на популацията на безстопанствени кучета на територията на община Панагюрище е разработена в изпълнение на член 40, алинея 3 от Закона за защита на животните. Необходимост от разработването на тази програма възниква в резултат на изисквания, поставени на Република България и останалите страни членки от Европейския съюз по отношение на грижата и хуманно отношение към животните и конкретните механизми за оглавяване на популацията на безстопанствени кучета в населените места. Целите, които си поставят предложения проект на програмата, са свързани с редуциране на популацията на безстопанствени кучета до трайно намаляване чрез кастрация, обезпаразитяване, вакциниране и връщане по места на здрави и неагресивни кучета. Намаляване до минимум на рисковете от разпространение на заразни заболявания, които касаят хора и животни, повишаване на информираността, но и отговорността на гражданите при отглеждането, разглеждането, обучението и търгуването на домашни кучета, регистрация на всички обекти за разглеждане на кучета на територията на общината съгласно изискванията на член 137 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност, контрол върху отглеждането на домашни кучета чрез идентификация, регистрация и въвеждане на данните за кучетата на територията на общината в интегрираната информационна система на Българска агенция по безопасност на храните. Очакваните резултати от прилагането на програмата за посочения период са повишаване на безопасността в населените места, регистрация, събираемост на таксата домашни кучета, стимулиране на кастрацията им, до трайно решаване на проблема и овладяване на притока на нежелани животни от дома към улицата, мониторинг върху популацията на безстопанствените кучета, овладяване на притока на нежеланите животни, утвърждаване на европейските критерии за третиране на животни. Настоящата програма е съобразена с Закона за ветеринарно-медицинската дейност. В изпълнение на изискванията на член 26, алинея 2 от Закона за нормативните актове, проектът е публикуван на интернет страницата на община Панагюрище за провеждане на обществени консултации, като в законно установения срок няма постъпили писмени предложения или становища. Предвид гореизложеното и на основание член 21, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и във връзка с член 40, алинея 3 от Закона за защита на животните, предлагам Общински съвет Панагюрище да приеме програма за овладяване на популацията на безстопанствени кучета на територията на община Панагюрище, както и плана за действие към нея. Благодаря. Благодаря ви. Само едно уточнение. Тук при мен е записано Закон за ветеринарно-медицинската дейност, член 40, алинея 3. Има ли някакво разминаване? Благодаря. Становище на постоянната комисия, госпожо Богоева. Постоянната комисия разгледа предоставената на нашето внимание програми и е с 4 за, 4 гласували. Благодаря ви. Други изказвания, колеги, по проекта за решение и самата програма, ако има някои, не виждам. Предлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. С 21 гласа за, госпожа Чамова гласува ръчно за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, трета. Тя касае актуализация на капиталовата програма на община Панагюрище за 2021 година. По преписката ще ни запознае. Знае господин Белишки, кмет на общината на Панагюрище. Заповядайте. Благодаря ви, господин председател. Уважаеми дами и господа, общински съветници. Предлагаме ви следната промяна на капиталната програма на община Панагюрище. Вследствие на лошите метеорологични условия през месеците март, април, май и юни тази година беше констатирана значителна компрометация на хидроизолацията и ламаливената обвивка на няколко от покривите полета на покрива на театъра Дом Паметник, в резултат на което има наличие на големи течове по покривите в главното фойе, изложбена зала, камерна зала, сцена, помещение за декори и балетна зала. Следствие на които са се компрометирали интериорната мазилка, настилките, окачените тавани, обзавеждани декори.
Имайки предвид публичната значимост на театра Дом паметник като основен обект на културната инфраструктура и с цел предпазване от необратими последици върху мазилки, настилки, облицовки, окачени тавани, цинични инвентари и обзавеждане, предлагам обекта основен ремонт на част от полетата на покрива на театра Дом паметник да бъде включен като нов обект в капиталната програма на стойност 220 000 лева. След направен обход по общински път село Панагюрски клон и местността Мазо, се установи, че в резултат на пълните дъждове са разрушени участъци на отводнителната система от канавки и асфалтовата настилка, за които гаранционните срокове са изтекли. Неотложните видове строително-монтажни работи представляват текущ ремонт, който налага необходимостта на обект ремонт на общински път Панагюрски клон и местността Мазо да отпадне от капиталната програма на община Панагюрище за 2021 година и да бъде в програмата за текущите ремонти. Предвид така създадените се неотложни ремонти, предлагам предвидените бюджетни средства в капиталната програма за ремонт на общинския път село Панагюрски клон и местността Мазо да отпадне за сметка на нов обект основен ремонт на част от полетата на покрива на театра Дом паметник. За отстраняването на компрометираните участия на общински път Панагюрски клон и местността Мазо ще бъдат заделени средства с включването на договор за текущ ремонт по поддържане на улици, площади, общинска пътна мрежа на територията на община Панагюрище и улици от републиканска пътна мрежа в чертите на град Панагюрище за 2021-2022 година. Втората промяна, която ви предлагаме, е промяна на обектите, финансирани със средства от държавния бюджет. Като средствата от отпадналия обект ремонт на общински път Панагюрски клон и местността Мазо, 130 000 лева, се разпределят за обект реконструкция на водопроводна мрежа на висока и ниска зона на околовръстен път от кръстовище на улица Кирилар до трансформатор на завод Бонай, 30 000 лева. И за обект изпълнение на инженеринг, проектиране, авторски надзор и строителство на обект благоустрояване на градски стадион Новица Воевода, град Панагюрище, 100 000 лева. Трето. На основание постановление номер 77 на Министерски съвет от 5 март 2001 година за одобрение на допълнителни разходи от резерва на закона за държавния бюджет на Република България за 2021 година за непредвидени или неотложни разходи за предотвратяване, овладяване и преодоляване на последствията от бедствия, Министерството на финансите извършва промяна в размера на бюджетите взаимоотношения на община Панагюрище, централния бюджет за 2021 година с 2 573 480 лева, разпределени както следва. Почистване на речното корито на река Вода Яна в регулационните граници на град Панагюрище, етап 4 от километра 2 плюс 022 до километра 3 плюс 001.83, под етап от километра 0 плюс 195.62 до километра 0 плюс 293.51 с дължина 97,89 метра. Стойност 1 273 386 лева. Второ, почистване на речното корито на река Вода Яна в регулационните граници на град Панагюрище, етап 4 от километра 2 плюс 022 до километра 3 плюс 001.83 под етап от километра 0 плюс 094.70 до километър 195.62 с обща дължина 100,93 метра на стойност 1 394 000 лева. Финансирането от централния бюджет за почистване на речното корито на река Вода Яна в регулационните граници на тези два етапа е в общ размер на 2 573 480 лева, но това включва само строителни ремонтите работи без предвидени средства за строителен надзор. Във връзка с цялостното завършване на обекта е необходимо допълнително собствено финансиране в размер на 20 000 лева за строителен надзор, разпределени както следва. За първи участък почистване на речното корито 10 000 лева и за втори участък отново 10 000 лева. Четвъртата промяна. Променя се обект, било отчуждаване на земи за 100 000 лева, става 10 000 лева. Средствата от 90 000 лева се разпределят както следва.
70 000 лева за обекта основен ремонт на част от полетата на покрива на театъра Дом Паметник и 20 000 лева за строителен надзор за обектите на почистване на речното корито на река Лодаяна. Докладна записка, това е следващата промяна, от 11.06.2021 година на директора на ОП Чистота госпожа Тодорка Немска, уведомява за необходимост от доставка на мулча модел ТТ-100 на стойност 11.880 лв. Предложението на госпожа Немска е средствата за финансиране на обекта да бъдат осигурени за сметка на намаление на параграф 10.20 външни услуги на дейност чистота. Във връзка с гореизложеното и на основание точка 23 от решение номер 203 от 8 март 2021 година за приемане на бюджета на община Панагюрище за 2021 година относно допълнение и изменение по капиталовата програма, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. На основание член 21, алинея 1.6 от ЗМСМ и член 124 от Закон за публичните финанси, Общински съвет реши: Първо, одобрява намалението на финансирането в дейност 832 служби и дейности по поддържане, ремонт и изграждане на пътища, параграф 5100, основен ремонт на дълготрайни материални активи за обект ремонт на общински път Панагюрски Клони местност Манзо. Било 150 000 лева, става 0, от които 130 000 лева средства от държавния бюджет и 20 000 лева собствено финансиране. Второ, одобрява увеличението на финансирането със собствени средства в дейност 735 театри в параграф 5100, основен ремонт на дълготрайни материални активи в размер на 220 000 лева за обект основен ремонт на част от полетата на покрива на театър Дом Паметник. Било 0 лева, става 220 000 лева. Трето, одобрява промяната на финансирането в дейност 619, други дейности по жилищно строителство, благоустройство и регионално развитие, параграф 5206, изграждане на инфраструктурни обекти в размера на 220 635 лева за обект реконструкция на водопроводна мрежа на висока и ниска зона на околовръстен път от кръстовището на улица Криволак до трансформатор за завод Бонай, в това число собствени 9949 лева, пренасочени целеви от пътя Мазо, преходен остатък от 2020 година, като 30 000 лева са средства от държавния бюджет и 190 635 000 лева собствено финансиране. Четвърто, одобрява промяната на финансирането в дейност 714 спортни бази за спорт за всички, параграф 5206, изграждане на инфраструктурни обекти в размер на 669 000 лева за обект изпълнение на инженери, проектиране, авторски надзор и строителство на обект благоустрояване на градски стадион Оръчово и Вода, град Панагюрище, като 100 000 лева са средствата от държавния бюджет и 569 000 лева собствено финансиране. Пето, одобрява увеличението на финансирането със собствени средства в дейност 283, превентивна дейност за намаляване на вредните последствия от бедствия и аварии, параграф 5206, изграждане на инфраструктурни обекти, размер на 10 000 лева за строителен надзор за обект за почистване на речното корито, като гореспоменатия участък с дължина 97,89 метра и 10 000 лева пак за строителен надзор за същия обект, но за следващия етап, който е с дължина 100,93 метра. Шесто, одобрява намалението на финансиране със собствени средства в дейност 898, други дейности по икономиката, параграф 5400, придобиване на земя в размер на 100 000 лева за обект отчуждаване на земя. Било 100 000 лева, става 10 000. Седмо, одобрява промяната от текущия в капиталовия бюджет на функция жилищно строителство, благоустройство, комунално стопанство и опазване на околната среда, дейност 623 чистота, с сумата от 11 880 лева, без да изменя общата рамка на сборния бюджет на общината за 2021 година. Разходи. Функция жилищно строителство, благоустройство, комунално стопанство и опазване на околната среда, дейност 623 чистота, текущ бюджет, минус 11 880. Текущ бюджет, параграф 10.20, разходи за външни услуги. Капиталов бюджет, параграф 52.03, придобиване на друго оборудване, машини и съоръжения, плюс 11 880.
приложение към предложението е актуализиран капитал от програма Община Панагюрище за 2021 година. Приложение номер 6, прието с решение номер 203 от 8 март 2021 година, изменено с решение номер 249 от 20 май 2021 година. Благодаря за търпението. Благодаря, господин Милишки. Становището на постоянна комисия бюджет и икономика, господин Шиндалов, заповядайте. Комисията приема предложението с 6 гласа за участие. Благодаря ви. Становището на постоянна комисия териториално селищно устройство, госпожо Хасанова. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване така изчетения проект за решение. Процедура на гласуване сме. По електронната система 20 с госпожа Чанова. Против и въздържали се няма. Проектът за решение се приема. Преминаваме към следващата точка. Тя е одобряване на подробен устройствен план, план за регулация и застрояване на Венета Петрова, Архангелова и Кънчо Стефанов Инджов. Заповядайте, госпожо Демирева, да ни запознаете. Във връзка, уважаеми госпожи и господа общински съветници, във връзка с постъпило заявление на Венета Петрова Архангелова и Кънчо Стефанов Инджов за одобряване на проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване с обхват имот с идентификатор 55302.501.4100, участваш в урегулиран поземлен имот 4-41-34 и 5-41-28 в квартал 255, УПИ 1-41-34, 5-41-006, 41-00, 7-41-00, 8-41-00, 9-41-00, 10-41-00, 11-41-00 и 12-41-00 в квартал 259, УПИ 7-157, 8-159, 10-114, 11-114, 12-115 и 13-116 в квартал 260 по плана на град Панагюрище, община Панагюрище. Съгласно член 21, алинея 1, точка 11 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, предлагаме на Общинския съвет следното решение. На основание член 21, алинея 1, точка 11 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 129, алинея 1 от Закона за устройство на територията, във връзка с член 134, алинея 1, точка 1 от Закона за устройството на територията, параграф 8, алинея 2, точка 3 от Преходните разпоредби на Закона за устройство на територията, постъпило искане входящ номер ТСО 5836 от 14.12.2020 година на Венета Петрова Архангелова и Кънчо Стефанов Инджов и решение номер 9 на Общинския експертен съвет по устройство на територията към Общинска администрация град Панагюрище, взето с протокол номер 2 от 18 май 2021 година, Общински съвет одобрява проект за подробен устройствен план, план за регулация и застрояване, с обхват, ако ми позволите да не повтарям обхвата, да, благодаря, с който се заличават от действащия план УПИ 4-41-34 и 5-41-28 в квартал 255, УПИ 1-41-34, 5-41-00, 6-41-00, 7-41-00, 8-41-00, 9-41-00, 10-41-00, 11-41-00 и 12-41-00 в квартал 259, урегулиран поземлен имот 7-157, 8-159, 10-114, 11-114, 12-115 и 13-116 в квартал 260 и се създават следните нови урегулирани поземлени имота.
УПИ 4-4134, УПИ 5-4128 и УПИ 8-4186 за ОДО, което означава общественото обслужване в квартал 255, УПИ 1-4340, УПИ 5-4100, УПИ 7-4199, УПИ 8-4191, УПИ 9-4190, УПИ 10-4189, УПИ 11-4187 и УПИ 12-4187 в квартал 259, УПИ 7-157, УПИ 8-159, УПИ 10-114, УПИ 11-4193 и УПИ 12-115 в квартал 260 по плана на град Панагюрище, община Панагюрище, с предназначение жилищно строителство, устройствена зона малко жилищно, ниско, свободно стоящо малко етажно застрояване с височина до 10 метра, плътност на застрояване 60%, интензивност на застрояване с коефициент интензивност 1,2 и минимално озеленена площ 40% съгласно приетата графична и текстова част на документацията, неразделна част от решението. Това е нашето предложение. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Демирева. Становище на постоянната комисия. Госпожа Прославова, заповядайте. Благодаря. Други изказвания, колеги? Не виждам желащи и подлагам на гласуването перечитания проект за решение. Процедура на гласуване сме. С госпожа Чамова, 21 за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Вече е разпореждане с общинско имущество. Тя е продажба на поземлен имот с идентификатор 55302.501.3122 с площ 369 квадратни метра, включително изградена в имота едноетажна сграда с идентификатор 55302.501.3122.1 са застроена по 66 квадратни метра. По преписката ще ни запознае госпожа Станкова. Заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Белишки, дами и господа общински съветници, поземлени имот с идентификатор 5532.51.3122 с площ 369 квадратни метра, включително изградената в имота едноетажна сграда с идентификатор 55302.501.3122.1 с застроена площ от 66 квадратни метра, намираща се на улица Петко Мачев, номер 18, град Панагюрище, е включен в програмата за управление и разпореждане с общински имоти за 2021 година. Има изготвена оценка от лицензиран оценител на стойност 19 134 лева. Предложената цена, начална тръжна цена, е формирана от сбора на пазарната стойност на поземления имот и данъчната оценка на сградата в размер на 3056 лева и 60 стотинки. Тъй като сградата е почти разрушена и към днешна дата е изцяло разрушена. Затова предлагаме Общински съвет да даде съгласието си да бъде извършена продажба на поземлен имот с идентификатор 55302.501.3122 с площ 369 квадратни метра, включително изградената в имота едноетажна сграда с идентификатор 55302.501.3122 с застроена площ от 66 квадратни метра, находящ се на улица Петко Мачев, номер 18, град Панагюрище, чрез публичен търг с тайно надаване при първоначална тръжна цена 22 190 лева и 60 стотинки без ДДС. Благодаря. Становище на постоянните комисии, бюджет и икономика, господин Шиндаров. Комисията приема предложението с 6 гласа за участие. Благодаря ви. Госпожо Прославова.
и становище на комисията, те сигурно чухме. Други изказвания, колеги, има ли? Не виждам желащи. Подлагам на гласуване така изчетения проект за решение. Процедура на гласуване. С 20 гласа за, с госпожа Чамова и господин Търкаланов, 21, против и въздържали се няма, проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на медицински кабинет в сградата на здравна служба, село Оборище, на доктор Николай Деянов Еничеров. По преписката ще ни запознае госпожа Станкова, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Белишки, уважаеми дами и господа общински съветници, на основание, че постъпило е заявление в общинска администрация, тъй като договор за наем приключва, на основание член 14 алинея 6 от Закона за общинската собственост, член 21 алинея 1 от наредбата за реда за придобиване управление с общинско имущество, член 102 алинея 4 от Закона за лечебните заведения, предлагам Общински съвет Панагюрище да вземе следното решение да бъде отдаден под наем без публичен търг и публично оповестен конкурс за срок от 5 години на Бяла земя ЕОД с ЕИК 204-98-16-91 със седалище адрес на управление град Панагюрище, улица Стоянова 23, представлявано от доктор Николай Деянов Еничеров. Следният недвижим имот представляваш медицински кабинет с площ 13,80 квадратни метра, заедно с манипулационна с площ 13,80 и припадащи се общи части към тях, чекални с площ 6,56 квадратни метра и санитарен възел с площ 4,50 в здравна служба село Оборище, частна общинска собственост за осъществяване на извънболнична първична медицинска помощ с годишна наемна цена, определена с методиката за определена начална цена за договаряне и отдаване под наем на общински недвижим имот 1134 лева с ДДС. За ползване на общинското обзавеждане и апаратура наемателя да заплаща наем в размер на месечните амортизационни отчисления. При сключването на договора за наем с доктор Николай Деянов Еничеров да представи следните документи, удостоверение от РЗИ и Пазарджик за регистрирана практика на територията на община Панагюрище, договор с Районната здравноосигурителна каса, възлага на кмета на община Панагюрище да сключи договор за наем за горецитирания имот в здравна служба село Оборище. Благодаря ви. Становище на последните комисии, госпожо Краснарова. Постоянна комисия здравеопазване, господин Радулов. Благодаря ви, господин Шиндаров, бюджет и икономика. 6 гласа за, комисията приема предложението. Благодаря ви. Други изказвания, колеги, коментари? Не виждам. Подлагам на гласуване така изчетения проект за решение. Да. Само да убива гласуването и ще може да започне госпожа Станкова. Процедура на гласуване сме. С 21 с госпожа Чамова, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Благодаря ви. Последващата точка, която е с същото предназначение, ще ни запознае госпожа Станкова, заповядайте. Уважаеми общински съветници, предстоят следващи 5 еднотипни предложения. Става въпрос също за приключване на найми в поликлиниката. Така че ще зачитам основните неща. Проектите за решение са пред вас, за да не ви отекчавам с моето присъствие и изчитане на едни и същи терминологии. Подадено е заявление от Делина Димитрова във връзка с член 100, във връзка с член 14 алинея 6 от Закона за общинската собственост и член 21 алинея 1 от наредбата. Общински съвет реши да бъде отдаден под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс със срок от 5 години, медицински кабинет 11 с площ 11,64 квадратни метра
и припадащи се към него 4,27% индивидуални части от общите части на обекта, съответстващи на 13,78 квадратни метра и кабинет номер 12 с площ 12,20 квадратни метра, както и припадащи се към него 4,47% индивидуални части от общите части на обекта, съставляващи 14,53 при наем 2304 лева с ДДС при условията на член 102, алинея 4 от Закона за лечебните заведения и текста останали е пред вас. Благодаря ви. Становище на последните комисии, господин Шиндаров, по реда на заявление. Благодаря ви. Госпожо Коснарова, Тесил. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме, колеги. С 21 за, с госпожа Чанова, против и въздържали се няма. Проект за решение е приет. Преминаваме към следващата точка. Заповядайте, госпожо Станкова. Благодаря ви. Следващата точка е във връзка с отдаването на наем без публичен търг и публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на първи етап в сграда на бивша поликлиника на едноличен търговец доктор Динг Гео. Предлагаме Общински съвет да вземе следното решение да бъде отдаден под наем без публичен търг и публично оповестен конкурс за срок от 5 години кабинет по дентална медицина заедно с предвери и самостоятелен вход с обща площ 23,04 квадратни метра, както и припадащи се към тях 3,87% индивидуални части от общите части на обекта, съответстващи на 19,23 квадратни метра от първи етаж на сградата на бившата онкологична поликлиника, град Панагюрище, улица Доктор Лонг, номер 3, на едноличен търговец Динка Герова. Годишната наемна цена е 1962 лева. Благодаря ви. По реда на подаване, господин Шиндаров. Благодаря. Господин Радулов, здравеопазване. Благодаря. И те са госпожо Коснарова. Благодаря. Други изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване така изчетения проект за решение. Процедура на гласуване сме. С 21 за, с госпожа Чамова, против и въздържали се няма. Проектът за решение е прият. Преминаваме към следващата точка. Ще ви запозная в много госпожа Станкова, заповядайте. Следващата точка от дневния ред е отдаване под наем без публичен търг и публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на първия етаж сграда на поликлиниката на едноличен търговец доктор Панчо Пътовски. Постъпило е заявление в община Панагюрище. Имотът е включен в програмата за управление и разпореждане с общинска собственост и предлагаме Общински съвет да вземе следното решение да бъде отдаден под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс за срок от 5 години. Кабинет по дентална медицина номер 16 с обща площ 19,33 квадратни метра, както и припадащи се към него 7,31% индивидуални части от общите части на обекта, съставляващи 23,76 квадратни метра от първи етаж, старо крило на поликлиниката град Панагюрище, улица Доктор Лонг номер 3, на едноличен търговец доктор Панчо Бъдовски с начална цена 1938 лева с ДДС. Останалите точки са съгласно проекта. Да, благодаря ви. Становище на постоянните комисии, госпожо Коснарова. Комисията ще има приема за 6 гласа за, 6 гласа. Здравеопазване, господин Радулов. Комисията приема предложението с 4 гласа за, 4 гласа присъстват. Благодаря. Господин Шиндаров, бюджет и економика. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване така изчетения проект за решение от госпожа Станкова. Процедура на гласуване сме.
С 21 гласа за госпожа Чамова, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка. Давам думата на госпожа Станкова за пред. Следващата точка от дневния ред – отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на втория етаж в сградата на поликлиниката на едноличен търговец доктор Денка Кацарова. Постъпило е заявление от община Панайгурище за отдаването под наем. Имотът е включен в програмата за управление и разпореждане за 2021 година. Предлагам Общински съвет Панайгурище да вземе следното решение да бъде отдаден под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс за срок от 5 години. Кабинет номер 1 по дентална медицина с площ 14,78 квадратни метра, както и припадащи се към него 20,53% индивидуални части от втория етаж на бивша стоматологична поликлиника град Панайгурище на доктор Денка Кацарова при годишна наемна цена 1446 лева с ДДС при условията на член 102 алинея 4. Благодаря ви, може да останете на място. Становище на последните комисии, господин Жиндаров. Комисията приема предложението с 6 гласа. Благодаря. Госпожа Краснарова, териториална съвещност проект. Благодаря. И господин Радулов, здравеопазване. Заповядайте. Комисията приема предложението с 4 гласа, по 4 присъства. Благодаря. Други изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване. Процедура на гласуване сме. С 20 гласа за, с госпожа Чамова, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. 21. И господин Жиндаров, 21 за, против и въздържали се няма. Не погледнах, извинявам се. Преминаваме към следващата точка. Заповядайте, госпожо Станкова. Следващата точка от дневния ред е отдаване под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс на кабинет по дентална медицина на втория етаж в сградата на поликлиника на Озонови издружение. Постъпило е заявление в община Панайгурище. Включени обекта в програмата за управление и разпореждане с общинска собственост и предлагаме Общински съвет Панайгурище да вземе решение да бъде отнаем, да бъде отдаден под наем без публичен търг или публично оповестен конкурс за срок от 5 години. Кабинет номер 3 и кабинет номер 4 на доктор Озонов издружение с седалище и адрес на управление град Панайгурище, доктор Ломб номер 1 при годишна наемна цена 2916 лева, заедно с останалите точки в проекта за решение. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии бюджет и икономика. Благодаря. Госпожо Краснарова. Благодаря ви. Здравеопазване, господин Радулов. Комисията гласува с 4 гласа за, 4 присъства. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Няма желаещи. Подлагам на гласуване така изчетения проект за решение. Процедура на гласуване сме. С 21 гласа за, с госпожа Чамова, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка и давам думата на госпожа Станкова. Благодаря ви. Следващата точка от дневния ред – отдаване под наем на търговска площ и търговска част на градски универсален магазин град Панайгурище чрез публичен търг с явно наддаване. Договорът приключва през месец юли на 2021 година. Включен е в обекта, е включен в програмата за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2021. Предлагам Общински съвет да вземе следното решение да бъде отдаден под наем за срок от 5 години чрез публичен търг с явно наддаване част от недвижим имота, именно търговска площ от 7 квадратни метра, намираща се на втория етаж, източен крило на градски универсален магазин град Панайгурище, част на общинска собственост за извършване на търговска дейност при начална годишна наемна цена, определена по методиката за определена начални цени в размер на 504 лева с ДДС. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии бюджет и икономика.
комисията приема предложението с 5 гласа за. Благодаря ви, господин Шинтаров. Госпожо Краснарова. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам желаещи. Подлагам на гласуване изчетения проект за решение. Процедура на гласуване сме. Трябва да съкратим времето за гласуване. С 21 гласа за, против и въздържали се няма, проектът за решение се приема. Преминаваме към следващата точка. Заповядайте, госпожо Костанова. Следващата точка от дневния ред. Отдаване под наем на едноетажна масивна сграда в село Поибрене чрез публичен търг с явно надаване. Договора за наем също приключва през месец юли 2021 година. Обектът е включен в програмата за управление и разпореждане с общинска собственост за 2021 година. Предлагаме на Общински съвет да вземе следното решение, да бъде отдаден под наем за срок от 5 години чрез публичен търг с явно надаване. Следният общински имот представляващ едноетажна масивна сграда с склад с площ от 51 квадратни метра, която сграда е построена в Опитри, квартал 7, по план на село Поибрене, община Панайгурище, с начална годишна наемна цена в размер на 504 лева с ДДС. Благодаря ви. Становище на Постоянната комисия бюджет и икономика. Комисията приема предложението с 5 гласа за. Благодаря ви, господин Шиндаров. Госпожо Краснарова, Тесил. С 5 гласа за, комисията. Благодаря ви. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване така изчетения проект за решение. Процедура на гласуване сме. С 21 гласа за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е прият. Преминаваме към следващата точка, с която ще ни запознаем госпожа Станкова. Следващата точка от дневния ред е покана за изкупуване на двуетажна еднофамилна вилна сграда с застроена по 68 квадратни метра с идентификатор 59375.501.951 и едноетажна постройка работилница с застроена площ 28 квадратни метра с идентификатор 59375.501.953, находящ се в общински поземлен имот с адрес област Пазарджик, община Панайгурище, Панайгурски колони, улица Вергил Димов. По общинска администрация е постъпила покана от Румен Петров Багалев, Анна Руменова Багалева, Руменов Багалев и Ралица Георгиева Цветкова по реда на член 33 във връзка с член 66 от Закона за собствеността с предложение за продажба на изчетения преди малко имот на стойност 60 000 лева. Предлагаме на основание член 34 алинея 2 от Закона за общинската собственост, Общински съвет Панайгурище, да вземе следното решение. Отказва община Панайгурище да изкупи двуетажната еднофамилна вилна сграда с застроена площ 68 квадратни метра и едноетажната постройка работилница с застроена площ 28 квадратни метра, находящи се в общински поземлен имот с идентификатор 5975501.95. С адрес на имота област Пазарджик, община Панайгурище, село Панайгурище, колони, улица Вергил Димов, на цена от 60 000 лева за двете сгради от собствениците на сградите. Благодаря ви. Становище на постоянните комисии бюджет и икономика. Комисията приема предложението с 5 гласа за. Благодаря ви, господин Шиндаров. Госпожо Краснарова. С 4 гласа за. Благодаря. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване изчетения проект за решение. Процедура на гласуване сме. С 21 гласа за, против и въздържали се няма. Проектът за решение е приет. Преминаваме към следващата точка от дневния ред, която касае застраховането на имоти частна общинска собственост за 2021 година. По преписката ще ни запознае госпожа Станкова.
последната преписка, която ще докладваме, за страховка на имоти частна общинска собственост, на основание член 9, алинея 2 от Закона за общинската собственост, предлагаме Общински съвет Панайгурище да вземе решение за застраховане на имотите, които са посочени в проекта за решение пред вас. Благодаря ви, госпожо Станкова. Становище на постоянните комисии. Благодаря. Други изказвания, колеги? Не виждам. Подлагам на гласуване така и в четения проект на решение. Процедура на гласуване сме. С 19 гласа за с госпожа Чалмова, против и въздържали се няма, проекта за решение 20 с господин Търкаванов, против и въздържали се няма, проекта за решение е прият. Преминаваме към следващата точка, която касае приемане на годишен план за паша за стопанската 2021-2022 година, определяне на пашата, мерите и ливадите за общо и индивидуално ползване. По преписката ще ни запознае господин Петров, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господин Велишки, уважаеми госпожи и господа общински съветници, предлагаме на основание член 21.1.23 и алинея 2 от Закона за местното управление и местната администрация, член 37 и член 37о, алинея 4.1 от Закона за собствеността и ползването на земеделски земи, Общински съвет на Панайгурище да вземе следното решение. Първа точка, приема годишен план за паша, земелите, пасещата и ливадите. Собственост на община Панайгурище за стопанската 2021-2022 година. Второ, определя свободните мери и пасища и ливади, собственост на община Панайгурище за общо индивидуално ползване за стопанската 2021-2022 година. И трето, определя наемна цена от 7 лева на декар за индивидуално ползване на мерите и пасищата, собственост на община Панайгурище за стопанската 2021-2022 година. Благодаря за вниманието. Благодаря ви, господин Петров. Становище на постоянните колеги. Комисия екология, туризъм, селско и горско стопанство. Госпожо Богова. Постоянната комисия разгледа направеното предложение и го прие с 4 за 4 гласуване. Благодаря ви. Други изказвания, колеги, по тази преписка и проекта за решение? Не виждам. Подлагам на гласуване така и ще има проекта за решение. Процедура на гласуване сме. С 21 гласа за, против и въздържали се няма, проектът за решение е прият. Благодаря ви. Преминаваме към следващата точка, тя е разни. По тази точка ще дам думата на господин Белишки да представи проекта за биоспаметник на Васил Левски. Благодаря, господин председател. Аз няма да представя проекта за биоспаметника. Това ще направи главен асистент доктор Митко, главен асистент доктор Митко Златанов. Той е преподавател в ЛСГ от 2008 година в катедра рисуване и моделиране на архитектурния факултет. Господин Златанов е завършил Националната художествена академия специалност скулптура и е доктор по темата паметници в България, научна специалност изкуствознание и изобразително изкуство. Има множество реализирани участия в международни и национални скулптурни симпозиуми, колективни изложби, както и зад гърба си има два паметника изградени. Ако някъде съм пропуснал, доктор Златанов, ще ме извините, но вие ще ви дам думата и ще допълните. Така както преди близо година вие гласувахте средства в бюджета за отделяне за изграждане на паметника, така това са първите стъпки, тъй като той ще ви представи тези три манкета и реда, който по-нататък трябва да извървим, за да може всичко да се бъде съгласно законодателството в Република България, съгласователни процедури в Министерството на комисията и така нататък. Резултат приятел. Здравейте,
Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, господин Белишки и уважаеми общински съветници, както и уважаеми присъстващи. Представям на вашето внимание макети и разяснения относно решението към проект за поставяне на бюст паметник на Васил Левски. Парцел 20. Сега ще обясня точно къде е местоположението по макетите, ако желаете. И от общо към частно ще ви запозная подробно с елементите на решението. Предполагам, че до някъде сте наясно, след като вече сте гласували точно за местоположението, но все пак, ако искате по-детално да го обясня. Извинявам се, ако някой от колегите иска да дойде по-близко и да разгледа отблизо проекта с макетите, заповядам. Ако искате, аз мога да изправя един макет в ситуацията, за да ви разясня. Да, мога да така да започна. Причина за последващите априлски въстания и въобще за цялата борба за освобождение, другото този паметник се свързва и с последващите априлски въстания и с знаменосеца на четвърти. Като паметника на Васил Левски ще е малко по-висок, отново е бюст паметник с оглед на хармоничното свързване в този ансамбъл, изключително важен ансамбъл за града. Малко по-висок, така че да не да бъде изцяло хармонично вписването в средата, същевременно и малко по-мащабен като основа, като площадка, след малко ще ви покажа детайлно.
Но още накратко последно за разположението. По никакъв начин не по никакъв начин не възпрепятства потока, туристическия поток. Знаете, това място е посещавано ежедневно от туристи, от групи ученици, хора, интересуващи се от историята и културата на града. И считаме, че това място е изключително подходящо и от историческа, и от идейна основа. По никакъв начин не скриви портала на лековата къща. Напротив, фон върху към основния зрителен поглед всъщност е оградата и това дърво, което е вековното дърво зад биосфераната, което създава и много приятна среда и атмосфера за обикалища паметника. Освен това, тук предлагаме намеси в корекции в бордюрите на алейната мрежа, минимални, така че да се осигури повече пространство, в което да се събират повече посетители. Това е много важно, когато има чествания. И пространството не е никак малко, което вече се осигурява чрез тези намеси. Същевременно предложението е да се могат да се разположат в бъдеще и пейки, което допълнително ще спомага когато посетителите посещават мястото, да се чувстват по-добре, може да се седне, може да се гледа там, допълнително насищане на тази изключително ценна среда за град Панагюрище. Аз мога ли да ти помоля някой, има въпроси да задава? Да, ти го оставете вече на течение на разговора. Да, ако искате, да, преди да оставам кента, имате ли въпроси за местоположението още? Не. Другия макет, мащаб 1:10, който иска може да го види отблизо. За съжаление, него не мога да го изправя. Може би си се е малко. Той представя вече един по-детален изглед на самия паметник. Тук отзад е дървото на 2,5 метра. Това е съществуващо пред в момента настилка и вече тук е в бял цвят е показана основата на паметника, която формата е такава, за да може да се обвърже максимално адекватно спрямо околната ситуация, проистичаща и от алейната мрежа, и от зидовете на двете къщи и техните портали, както и всички останали елементи на околната архитектурна среда. Но това се вижда много добре в другия макет, който иска просто може да го разгледа. Допълнително, самия паметник е съставен от изцяло, което проектът предвижда да бъде съставен изцяло от монолитни гранитни блокове и бронзова отливка на самия бюст. Като общата височина е 3,50-3,51. Но пак казвам, всичките елементи ще бъдат от гранитни блокове, няма да има плочки и такива решения, които предполагат някаква нетрайност, напротив, целта е да се стига до изключителна здравина и от естетическа гледна точка максимална висота. Това е мащабът ви, е височина спрямо естествен размер на човек 1,75 висок. Какво друг, може би вие имате въпроси за постамента и бюста. Отпред е предвидено, има пространство да се разположи венец и множество цветя. Венци като цяло.
Маркирани са членения на въпросните блокове и плочи. Имате въпроси, да? Някакъв надпис. Да, надписа липсва все още. Надписа ще бъде на лицевата страна на колоната, поддържаща бюста. И сега аз още пропуснах да кажа, че ние сме творчески колектив с архитект Никола Бояджиев, може го познавате, заедно придвижваме решението. Тепърва ще измисля точно шрифт, измислим шрифт и така нататък. Само ще виша колкото са на лесничката, само да напишем. Може да има цитат. Отделно има предложение за поставяне на информационна плоча върху гранитен блок, върху месен блок, която да се сложи в близост до паметника, която допълнително да разяснява и да информира желащите. Само ще ви помогна наистина на какви ситуации, когато да наредите. Да, сега ще ги наредя, за да може. И ще отиде при третия макет, ако нямаме въпроси с този. Само да кажа аз няколко думи. В екипа е и Огнян Читаков, който ще има ангажимент по изработването на фундамента, на постамента и на всички тия каменни късове. Може има възможност проектът да бъде надграден, като освен така информационна плоча, за която говори доктор Лапанов, да се направят отстрани и част такива отделни плочи, които да бъдат с някои от вечните мисли на апостола. И когато се поднасят цветя и венци, не всичко да бъде ступвано отпред, а да бъде отстрани като човек. Но това тепърва може да бъде надградено. За сега това не е нужно, за да можем да вървим към комисиите, както казах в самото начало, за разрешение към Министерството на култура. Това е само вече. Да, в тази връзка това е охранявана зона прямо в Института за опазване на културното наследство и съответно ще бъдем и там с комисии. Третия макет, той е в мащаб 1:1.5. Това не е реалният размер. Реалният размер на бюста ще е по-голям. Това е около 70 см в момента. Просто да придобиете представа, реалният бюст отива на 1,12 на 105 ширина. Показваме го в този мащаб, така за максимална убедителност, но размера 1:1 ще се изработвате първо. То е окончателния модел, спрямо който ще бъде направен бронзовото клипто. Това е, пак повтарям, идеен модел в умален размер, който няма да е окончателния модел. Да кажа. Ще има и някои малки поправки, както и допълнително извеждане в детайл, значително на много места, но това ще се случи в макета 1:1, който ще се прави това дата. Защото там работата е по-обемна, изисква доста време и съответно там ще се насочат всички усилия към завършването вече на окончателния модел. Ами, модел 1:1 до септември, може би трябва да съм го завършил. През това време да започнем да придвижваме документи по комисии, да входираме, за да там минават месеци в Нинкане в Министерство на културата, докато ни приемат на заседание и вече минеме там с предложението за проекта. След това има още около 2 месеца минимум срок, за да излезе разрешението за строеж, което означава съответната. Да. Аз имам въпрос. Стремежа на авторите е към максимална
близост до автентичния образ, доколкото има исторически сведения, или е стремеж към някакъв художествен отношение към чрез засила на някакви елементи или така. Да, благодаря за въпроса. В един, според мен, по принцип, когато говорим за такъв моментален образ при паметниците, какъвто би трябвало да бъде, той не е само портретен образ с максимална достоверност, както и вие казахте, но и същевременно е събирателен образ, който трябва да включи множество послания. И тогава самия образ всъщност е много по-натоварен. Чисто идейно трябва да отговори на много повече изисквания. Затова този образ, така да кажем, на паметника е по-сложен и съответно там вече зависи от автора какво иска да вложи като послание. За мен беше важно, разбира се, приликата с образа на Апостола е много важна. Надявам се в модела едно към много стане още по-добър образа. Но за мен, пак да кажа, като послание беше много важно да предам на зрителя голям заряд, който по принцип е заложен в нашето възприятие, националното за нашата светиня Апостола на свободата. Не исках по никакъв начин да се усеща в него обезбереност или отекченост, защото съм виждал и такива образи на Апостола. Напротив, искам от него да се усеща вяра, първо място, оптимизъм, сила, разбира се. Но пак казвам, не искам да се усеща по никакъв начин. Това просто като психологическото състояние в момента да разяснявам, да не се усеща някакво отчаяние. Какво друго за образа, което съм търсил? Пак казвам, от към детайли, пестеливо, сега за костюма. Още се чуда дали да сложим папионка и други неща, но стремежа ми е да максимално изчистен и както забелязвате, в тази композиционно, той е огледално симетричен. Няма движение, чисто физическо. Напротив, обаче аз искам да предам динамиката в неговото състояние, в неговия поглед, а не в неговата полза. Понеже решението предполага тази огледална симетрия, която тръгва от постамента и самата ситуация, за мен беше важно да съчетая тази статика, произхождаща, пак казвам, от средата, но и същевременно динамика, която да дойде от неговото състояние, излъчване, а не от чисто физически жестове. И надявам се да стигна до това. Само да допълните с няколко думи, какво нашия паметник ще бъде координален от тези, които са другите в България и предвиждате освен нас? Аз наистина се надявам да бъде оригинален, уникален. Много образи, много паметници на Васил Левски, значи са направени в България и по света. Не са много, обаче, за съжаление, тези, които се запомнят. Той не е нещо уникално като решение. Това е едно класическо решение. Това е плюс памет. В тази гледна точка няма сензация, защото може да се измисли друго решение, което е изцяло концептуално и да не включва скулптурен образ. Но аз смятам, че такъв тип сензация няма да е удачна в тази историческа среда и в връзка с обвързването на паметника с околния ансамбъл. За мен това място предполага класическо решение. Съответно индивидуалността или уникалността на решението би трябвало да дойде от самото автор, това, което автор е вложил като скулптурен образ. И надявам се да го постигне. Да?
понеже ние тук е състанство. Гласуваме наредби и правилници. Да. Искам да попитам, да насоча въпроса си в тази посока. Има ли някакви такива правила на национално ниво, защото чух, че нещата ще отиват към комисии, които по някакъв начин ви връзват ръцете в това как да изглежда образа на конкретния случай на Левски, или да ви насочват, или просто има ли някакви правила, които да казват това може, това не може, толкова трябва да прилича, толкова не. Това ми е въпросът, или си остава чисто вашето виждане, ние тук ще преценим, или ако ще преценяваме, дали одобряваме или не. Специализираният експертен съвет към Министерството на културата е комисията, която разглежда художественото решение. Там са експерти, архитекти, художници. И те обсъждат решението. Но няма конкретни правила. Това вече зависи от индивидуално от членовете на комисията. Те обсъждат заедно и решават. И могат да дадат препоръки, както обикновено правят. Към дадено решение, какво би могло да се промени. Аз съм бил вече на едно заседание, това казвам от опит. При мен, примерно, нямаше препоръки, директно го открито, може така да се научи. Да. Художественото осветление част ли от вашия проект? Не съм още заложил осветление. Там има съществуващо, но според мен ще е добре да го дълговодим. Точно както казах, на художествено осветление, според мен там много деликатно и пестерило трябва да се подходи, да не са някакви агресивни прожектори, които да светват отдолу образа, напротив да е някакво хармонично осветление. Има в момента такива тела поставени. Може би ще трябва да се добавят, но не мисля, че трябва да е някакъв специален акцент в осветлението. Според мен е важно просто да се освети по най-хармоничен начин. Съответно за посещаването в тъмните часове. Свършена вече, когато ти им представиш проекта, тогава може нещо да се промени. Когато те зададат препоръки какво да се промени, след това ще има ново заседание, на което ще се гледа дали какво да се промени. Но и това ще трябва да промени вече на проекта, готов. Да. Може, разбира се, да промените може. Докато не се отлее от натал. Той тогава може. Има ли други колеги? Въпроси? Няма. Ами да благодарим на господин Златанов, името на цели общински сила за представянето и да се надявам, че в комисията ще има по-малко забележки и бюрокрацията ще бъде съкратена. Няма ли? Това да се надявам. Благодаря. Изчерпване на дневния ред, закривам днешното редовно заседание на Общински съвет на Левски. Благодаря ви.